двата клипа за днес са качени ли? Вчера беше писал така. Вчера, знам. Аз няма да взема ход. Къде знаеш? Защото човек мен вечер много малко ма запата, днеска трябва да снимам клипове, сега точно не мога. До вечера трябва да ги снимам, да ги рендерна и да ги кача, за да направя малко посещения. Иначе няма мога да я взема човек. Ако паднат под 100, не ми дава бар, нали? Да. А? Да. Ти пък откъде знаеш? Не знам. От кой? Сега няма нужда да коментирам. Може да дава. Не дава. Не знаеш. Имал съм 90. И не ти е дал. Да. Може би се е имал. Помниш ли когато набаннаха теб за един месец? Ма че сега снимаш ли клипа? Да. О, мага, що говориш за такива неща в клипа? Еми, защото теб те баннаха. Те мен баннаха заради тебе. Да. Защото ми викаш само, искаш ли да... Работи. Искаш ли да такова да си правим фалшива регистрация, се гледаме. Маник, кога съм го казал? Вилок стоя лъжи много. Добре, хоум едно. Така. Маник. Колко хлебчета си направих и някакви там. Колко хлебчета! Колко хлебчета! Ела ме видиш отдолу това мазето. Много страшно имаш мазе. Че малко само си представи чисто. О, мага, един стар хлебчета. О, мага. Я. Къде? От тук слизаш и много мощен. Направо го вече стоклици, много грозно. И нищо не свърши това мазе. Много добър. Ще има често, ще има. Да, ще има. И аз те смислях, ще има. Често ще има. Ще има, да. За компилацията. Той ще кажеш, че ще има. Ще ги излъжеш Вилокс, ще го излъжат. Вас, а не мен. Вас, а не мен. Вас, а не мен. Бумчика, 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 бум, бумчика, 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 Трябва ми подарък за теб. Не го искам. Може да си го запазиш. Тая кирка е моя. Като почнахме да оцеляваме. Ще ги изгаряш в огъня ли? О, мъжено супички. Да. И лист. Знам. Листа знаеш откъде? От честа в библиотеката в Енда. За разпалки. Ще трябват ли стринг? Не. Ще трябват. Да, ще ги фърля в... Виж, натисни с DSM бутовела. Знам как се проверя дали си, като си админ и дали има резиденция. Как? Вземи едно стринг и натисни някъде. С DSM бутон. Значи, че точно едно. Някъде с DSM бутон. Да, ура отговарят буква си. Ама на нас не трябва да тече за огъне. Тъй. Фенсовете си ги оставям, уден врата. Добре, ще чука в огъня. Повечето работи, тук е малко феншчета за компилацията. 30 фенса, очи. И мисля това да бъде края на клипа. Не, няма да бъде това края. Да, ще бъде. Двата ще... Казах! То ми ги прави на 100 части. Ко? То ми ги прави там на 100 части. Знам, тъй че е по-хубаво да превършвам. Не е хубаво. Колко диаманта имаш? Порчен 2, пишат 3. Но, хубаво е подреден често, добър си. Ами подредени са, не са като твоите. Моите викаш, че са подредени, не. Не са. По-ти са глупако. Глупак е баща ти. Ще направя. Виж ми често. Какво да видим? Виж то другия. Ясно. Стой ми, човек! И хареса ми. Дай ще мога, че го взема с него. Виж другите, виж. Това са рулите. Остай диамантите. Виж то често. Кой? Това е за камъчета. Знам.
Направо и за камъни. Остой, дърт. Стига си взимал, човек. Даре ела на втория етаж. Да, не. Всичко ми е осветено с голостта на втория етаж enchantment table. For 50 лева. О, Също- я виж какво се направих, Къде? Другия. Я? Мой да видиш през него дори като е затворено. Я? Как? Не бе, вече се бъгнал е са. О, всичко имаш в мазето. Пълно ти е. Само да има го затваря. Айде това да бъде край на клипа, защото аз спирам се. За какво? Защото не ми заиграй. Ами след 10 минути. Ти от ли си? Добре, след малко. 3 скелета, мамага. О, то ти стъпка градинката, братле. О, праве. Аз ли бе? А, не ба, човек. Тя Ела не се. е моя. Еми е хубаво, ама и не ме пречи така да стои. Аре, оправя, човек. Ами не съм изчупил аз, ей ти, там едно си. Да порасте. Трябва да ни пъмкин. Трябва ти пъмки. Мамага. Абе, много си проза, човек. Що? Дай ми 3 айрон. За какво? За да направя на врата да не могат да влизат. Ти тъп ли си, майко? Еми, що може да си направиш дървена? Чай си имаш малко глас къщи. А ти имаш още малко. Аз ще ги направиш със редстон се отварят като пестени. Езих си го. 40 глас, дали ще ми стигне. Нищо не се правя с тихи пистани, умико. Бах ти, яки огън, добре, че съм момент да го направя. И отгоре, като сложим слабовете. Тук майка ти е сега. Колата трябва торчета. Не, без торчета е Иначе по-тежко. се спалват. Ми да се спамват, умник, нали за това я имам. Не, колата е за да гледаме от високо. Да, ари бе, човек. Хубаво, ги служи хубаво поне. Не да, виж как кяко ги сложи. Да. Направо пръст, какво разправиш? Не знам, си с затворен капак. Прос. Едно очи. Много си про. Ломага. Айде лягаме, лягай. Чакай бе, не мога да лягам сега. Ще легнеш сега. Сега не мога да легна. Аз ще осветя селото с торчета. Аз пък ще направя така. Ти си педерас. Арчао. Кой ми тъпка постоянно гадинката, е, човек? Нарочно ли го правиш? Ама аз не съм там, ти от ли си, бе? Знам, бе. Притесни ли се? Да, много се притесних. Нормално. Стрипсни се викаш. Стрипсни се. О, отбъмнила точно. Да обработим сломе бял, зелено, червено. Идвай да лягаш, бе. Какво искаш да правим? Лягай. Пази се, бе, човек. Лягай. Кажи къде. Ай, стай. Ай, лягай по-бързо, трябва да спря градинката и спирам Ай, се. лягам. Ай. Абе, майка ти, пак... Не го сетвам, бъгва се тапак. Как ме нарече? Пич. Не съм пич. Не си пич, знам, че не си пич. Ти си пич. Аз съм пич. Пижо. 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 Едно покривче. Не. Тук две вратички. Не, една вратичка. Мага. Бъг. Вратичи ще са две. Дай ми две врати. Не, аз ще взема от цялото стой. Нема грифиш. Аз ли няма да грифя. От тук едната. Аз взех една. И аз взех една. Аз взех две. Аз взех една. Аз сложих една. Какво правиш, бе? Лай, вземи тази, която си взел. Добре, сложих я. Само още една.
Air Protection, не. Да стане по-ефектно. Яш, може да ги отваряш. Да, наистина имаше смисъл от това. Много ясно. И сега няма влят зомбитна. Много съм добър, нали? Много съм про. И затваря вратата му, Нико. И за да е пич. Пъмкин не ми трябва. Добре. Как съм го направил с стъбли? Много съм про. Но толкова е яко, че сега го виждам. Моля? Не, нищо. Сега си оставя хоето и ще приключваме. Ще приключваме. Да си оставиш хоето. Да си оставиш хоето и приключваме. Да си оставиш хоето и приключваме и да се намалиш тонко. Ти хой ли имаш? Тонколонето намери. Тонколоните намери. Тонко ни имаш. Чакай. Отивам до лавата. И аз. Аз стигнах първи. Проблем имаш ли? Аз си хвърлих първи нещата. Ха. Ха-ха-ха. Чай, искам да се изморя малко, да си изпия едната супа. Аз пък ще се фърля в лавата. Ха. Ау, ей. Ай, спирай го, хай. Аз съм го спрял пак. Как летиш? Виж. Майка че. Не стара, Къде си, къде си, къде си, къде си? Бягай, човек. Какво правиш сега? Какво съм Ема откъде толкова XP, бе? 5 лева бягай! О, айрон. О, диаманти. Добре, се едно това. Скочи! Това беше, чакай, ела, бе. Оп, да отим ще Махай каската. Че мога само да се го снимам. Меч, лопата, кирка. Браво. Ай, къде си? Чакай. О, този път приключвам до къщата ми. Добре. Това Чакай. беше... Чакай. Не е било това, чакай. Давай. Че. Чао.